Okay. Благодаря, госпожо председател. Аз също гласувах категорично против тази резолюция, защото това е опит да се извърши преврат в суверенна държава с помощта на европейски пари. Унгарските граждани имат право на достъп до тези фондове, както и французите, примерно. Като ги блокирате по политически причини, вие ги изнудвате и им казвате: изпълнявайте това, което на нас ни харесва, а не това, което вие искате. Блокирането на Еразъм Плюс, например, защото аз съм в Комисията по култура и съм заместник-председател, засяга най-вече младите хора и се опитва да смени техния начин на мислене. Това е абсолютна намеса в демократичния процес. Не може да наказвате унгарците, че съвсем законно и с огромно мнозинство са си избрали правителство. Ако някоя друга държава, като САЩ или Русия, например, извършат подобна намеса, вие ще ги наречете империалисти. Когато го прави обаче комисията, използвате един съвсем друг език, като споделени ценности и демокрация. Спомняте ли си, както каза колегата Джамбазки за един друг съюз? Нарича се Съветския съюз. Тогава заповедите идваха от Москва. Сега вие искате да идват от Брюксел. Съветски Европейски съюз. Благодаря.